Сега продължаваме развитието на нашата нова къща. Да ви хареса. Това ние правим най-различни модели, след като... Как ти беше името? След като Slappy Games и YoGamer Pro Slappy Games и YoGamer Pro и YoGamer Pro са тук, ще стане супер яка къща, както и Gamer 111.03. Да, ама... Кой ме удари? Паролата 11.03. Не това, бе, ти мутли си. Ти не ми знаеш паролата. И скоро няма да я знаеш. О, стъкло още. Взимам го. Добре. Още. Петрол. Да. О, имам стъкло още, къде да го сложа? Чакай. Ела, Каляна, ела. Ето, аз съм тук, служи. Виж. Аз го сложих тук при Тереза. Няма нищо. Ето, отивам да взимам. Взимам. Имам още едно. Слагам го е тук. Хора, нямаме инструменти, бе. Те не са ни пращи. От какво? Имаш ли още едно стъкло? Махай се. Имаш ли? Махай се. Ала, разкарайте, Маурисио. Добре, къщата ни е почти готова, само за фенове ще правим таван. Имамите са една бумка да не паднете. Таванът... Чакай ме, аз идвам. Както виждате, ние отиваме в нашата мина, където ще копаем. Но първо ще си направим дървени инструменти. Ангел. Как да изляза? Излез от сървъра, защото пак нямам как да излезем. Добре, за малко ще излезнем от сървъра. Сега моля се да влизай в тази дупка. Давай сега, влизай и оттам отивай нагоре. Откъде? С купчета се скачвай нагоре. Аз нямам. Добре, сега... Защо ме запуши? Отпуши ме, ако можеш, защото не мога да видя нищо. Ще стоиш вътре. Запуши отгоре. Давай. Имаш две купчета. Запуши отгоре, взима ти живо. Може ли да играя? Не. Защо? Коляне? Защото си нуп. Кажи да. Защото си нуп? Запуши отгоре, имаш купчета. Няма да запуша, тя ми е приятел. Аз си... В пещера ли си? Здравейте, ето както направихме си кирка. Сега отиваме да копаем в онази мина, в онази... Ангел, мината на Ангел. Геймър 162. И две! Искам и да Аз съм някакъв да говори телеграм. Имаш ли? Ай, защо? Извинете, фенове, ама тук имаме един много досаден... Това е Калян Бивуарски. Много досаден, който е малумен и... Батята панара. И има поне бележника му нарисувахме му една грамадна двойка. Ама на какво му погаем? Той е казва Калян Бивуарски. Името му е Маурисио Попазов. Пишете в коментарите кефи ли ви това име Маурисио Попазов. На бащина Маршичко. Ето, това му е фамилията. Маршичко. Това му е първото име, бе, брат. Брат, правя си каменни инструменти. Брат, взимам си каменен меч. Брат. Ала трябва ни 6. Само аз не ще правя 6. Направи. Аз ще поставим един гейм. Не отивам. Аз се изгубих, нищо не видя. Чай да си направя торт. Сега слагаме... Не, тук няма да е честа, тук няма да влезе. Оле, човек, пусте с нами. Цак, бум. Добре, ето тук идва един наш приятел, който сега взимаме си
си инструментите и потегнах, както виждате. Gamer 111.1.0 направи мост. Къде си идва при вас? Гледай си работата, при мен няма да идваш. Сега ще се мре. Лава и злато. Умрях. Къде го намериш? Илана, паднах там при теб в дупката. Моля те, вземи ми инструментите и ми ги дай, моля те. Не мога, аз знам къде съм. Къде си, бе? Тереса скочи в дупката. Коя купка? Ай, къде аз си изгубих? Аз умрях, сега няма. Не мога да видя къщата. Моята дупка. В моята дупка скочи. Виждам ги. Дай ми, ще ми ги вземеш ли инструментите? И ми ги върни. Аз търся. Тук ли си ти? Аз се загубих, не мога да видя къщата. А в моята дупка има. Къде е? Тук ли? Да. Виждам ви имената, чакайте. Чакай, виждам ви имената. Само не пускай зомбиката. Чакай, Тереза. Ще ми върнеш ли нещата? Вземи ми ги де. Тук виж. Ти ще видиш, ето тук е дупката, до къщата. Аз няма как да влязат, аз умирам. Еми, ако че умираш, ще резуме. Къде е дупката? Аз не мога да намеря. Ето не е плюс звънеца. Къде? Здравейте, това нещо. Яко ми не сте си направили. Вие как включихте, бе? Ами, нищо, карай ти инструменти. Илана са ми инструментите. Не мога. Пак умрях. И аз. Ето. Как ми Илана влезна? Сега пак някъде съм загубен. Къде да върна? Къде сте? Но намерих яйце. Айде. О, тя го спеша. Не мърдай, Тереза. Къде е къщата? О, Боже, хора, много ще ми бия някой ден. Дай ми го. Смоби Зен? Да. Здравейте, сега скъпи фенове. Сега ще изключим клипчето. Скъпи фен. Защото се загубихме. До следващия път.